Невестата ще бъде похитена. Тя ще бъде освободена от нейния съпруг, старейшината. Забелязвате, че на гърба си тя носи задяната люлка с кукла в нея. Трябваше да има забучена и фуркам, тая заборила някъде, кой знае къде. По кишете. Ако забелязвате един от песеците, който е с черна и с бяла обувка на видима възраст 4 години, Шукер стана работата. Само след мъничко ще бъде извършено заораното. Както забелязвате, а който не може да вижда, нека да му кажа. Предупреждавам песека да не бъхте воловете, защото ще бъде осъден за малтретиране на животни. Извършва се заораване и засяване. Останалите песеци с пътилките загърлят житото, както се казва. Нещо се случва с песецката невеста. Песецката невеста. Какво се случва с тази жена в момента? Един от кукерите е в сакати. Сега злосторника ще бъде наказан.
Забелязвате, че от работа се прави символична бесилка, на която злосторника, който има демонична сила, ще бъде обесен, наказан. Забелязахте, че злосторник е избяган, но хванат. Сега ще бъде накаран, понеже има такава сила, да възкреси песецката невяста. Ето, тя започва да дава признаци на живот. Прескочи я 3 пъти, да видим какво ще се случи с невястата. Тая жена има зор, помогнете й! Работата била съвсем друга. Песецката невеста роди още един жител на Широка лъка. Василий, честито! Широка лъка се увеличи с един жител. Сега нещо, което не знам дали се прави по другите краища на страната. Широколъшките песеци отиват на гробищата. Там взимат прошка с хората, които не са вече между нас. Господин Калфов се поднесе одеве и пусна малко по-бързо широколъшките песеци, просто дама на човека. Не, искам само да споделя с вас, че има изпратен поздравителен адрес от кмета на община Смолян, господин Николай